Коста, маняци, продължава хелуинския месец, продължава хелуинската игра. Той е може би първата страшна игра в канала, чак до такава степен страшна, май не съм играл до сега, тъй че. Да видим какво ще стане във втория епизод. Приятно гледане, господа и госпожи. Това започва играта, де факто. Personal documents. О, тук да, тези дет ги намерихме, добре. Тук е някакво, добре, ти не интересува. Така, хоп, къде сме сега ние тук? Това не избягахме на оня с резачката. Леко стана са, кога ти камерата, да му се не си игра. Ооо! Коста, коста, коста! Коста ще пада... Ооо, какво стана? Ооо, тук изведнъж се принтирам. Ооо! Коста, тук е? А, тук сме на входа пак. Моля ли излезе? Излязахме от болницата. Коста, как да не я паднат терористи? Ооо, пада сградата, земетресение ли? Коста. От ней къде ба надолу, бъс са, брат. А, тук сме тук да ходим вътре. Тук е този полицай, че не спеш над тук. Давай мръсна газ на тази линейка, мой. Пейхето ще чупа пада по това тук е. О! Там би се показа този дед на мушка уши. А, о! Тук е този с нас, бе. Къде е другия полицай, бе? Where's Joseph? Man, I'm sorry, but you never came out. I waited, but... Джозеф го няма. Лесли, то с някакъв пациент, я. Нещо сякаш нагоре, бе, че? Ехе, тя цяла сграда иска да падне от горе. Добре, че няма хора в улиците. Оооо, там някакъв мега крана пада. О, тук има канал пред нас. Брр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 рr Ехе, дрифтим с линейката ли, каква е тази линейка, бе? Мега спортната. О, да, какво? Как се разцепват и така, бе? Ехе. Той филма 2012-та, дето Апокалипсис, ма Апокалипсис е едно. А, се спива, ма. Не спива ли? Този дед накара ли, бе? Да. What? Успяхме май да избягаме, се сега, не знам. Ние няма проблем, давай, бе. Everyone must be dead. Everyone around right there. Just a few bumps, we're fine. Fine. We will be once we're far away. A little further, and we'll be fine. Oh! Oh, no. Ай, че тук май не сме да се пива нещо. Уоу, какво му стана този генчо? Къде отиваме, братко мой? Какво стана тука, бе, човек? Той втори епизод започва не по-зле от първи. Свършихме с чаптър 1 ли, бе? Нью слот ли? Давай сейвай някъде, брат.
41 минути сме играли. Мале. Остана сега, той сейфахме, теле. Next chapter. Remnants. Chapter 2. Remnants. Виж трапс, как да виждам тези трапове? Ми ние още не сме ги видяли за жалост, че са тези трапове. За да ги използваме трапи. Може би ще има някакви капани, които могат да използваме в наша да, полза. Да, ще да използваш капани вместо амуниция. За да убиеш там врага вместо да използваш амуниция. Сега сме били не на слушалка, което не ми харесва, но каквото такова. Съжаляваме, ако чувате двойен звук за началото на епизода, но... Да, 6 минутки може да е двойен звук, няма проблем, усетихме се на време да... Цъкнем. Тук не е по-голямата част без си интро, много не сме подказвали. Тук не откараха в някаква болница, докато... Оу, каква е това израста го е, брат? Пораснал ти нещо на врата, приятел. А, вече имаме хелт. Събуихме се тук, къде сме? В някаква стаичка. Лейк сайд там. Не съм мистери. Mutilated body found in village. Някакви мутирали тела, човече. А това тук какво е? Някакъв буркан. Опа. 100 мозък ли взехме? Мозък имаш ли? Това тук затворили сме тики, не е ти мозък в кинето ли е, я взим е. Уууу! 400 мозък събрахме. Стех ли барки бе, приятелю? Остатка бе! О, каква е тази на чай за момент се стресирах бе. Коста болка, о, нали няма да нали? Whatever are you talking about? You are the only soul here. Right now. Тук има някакво огледало. Тук има някакъв странен знак. Има ли някой тук? Има ли не? Я? Къде си тази жена? Хоспитал. А, секунда. Options. Аудио. Мюзик май ще трябва да го намалим. Да ни кътват видеото заради... Отсъкаме така без контрол. Without signing in, there is no way to ensure your future memories. This way, please. Какво? Ето че ме сейфа, ама... Ама аз не цъкна да сейфам. Confidential, ето цък. Тук ли да сейфам или не слот? Ай, не слот. Добре, тук значи мога да се сейфаме, това е добре. Smells like medicine. Брат, ти намираш мозък на всякъде, какво смириш, то ти мириш на мозък, сигурно е, брат. Тук е някакво, кой там прекален. Ама защото всичко е черно-бяло. Значи, опа. Не се приключи там.
You are all right. Please relax. Please, have a seat. What the hell? You mustn't fight it. This is for your own good. No. Green gel can be used to upgrade individual skill parameters. Now skills points needed to rather than points in the mode upgrade one which delivers the ground. There now. You see? All better. Lady, am I going crazy? Huh? My mind. Now what makes you say that? I'll be waiting. Shit. What the hell is going on? Kidman, where are you? Connolly. То директно не застава, няма нужда да го държим. Добре. Може да. И куп. Вече се скилваме. Оп, скръждам мозък. Хоп, 200 мозък. Знаете, това си някъде пътнала майна, да? Да, пътнала майна, никой. Оп, мозък. Къде да искам намерам мозък? Само че сега къде сме? Явно не сме тук напред. Нямаме оръжие, невероятно. Не, нямаме скочни горлива, да. Не. Добре, не мога да спринтираме. Може ли? Добре, на къде отиваме сега? Тук е много тъмно. Какъв път ли? Който е? Някакъв кръв ли е това? Не. Съм някакъв от дърветата. Ако правим, хвам тук насам, мая. Имаме стамина. О, what the fuck is this? Йоу. Тук е някакво изядено нещо. Много това съм леки замахнен мозък ли? Браво е маняк. Я, тук. На къде сме, човек? Не знам. На къде да ходим, бе? Тук е много тъмно става. Я, ми ще ходим на къде ти светло. Кога ходим тъмно? Тук няма си то. А, там го се вижда. Някакъв огън. Огън. Не, не знам така. Сърза като огън. Вече имаме фенер. Да, което са е? О, не са потрепан. Добро. Защо се разкашлях? Не, не, кой знах на тя. Което там е хапани се. Сейфани, тук това е добре. Тук може да ги чупим тези. Може и другия път. Крис. Скрива ли, що е? Което схапва ли се? А, имам пищак. Аз го намерих от земята. Добре, бе. Кано ли? Кона ли? Кона ли? Май е зомбирион вече. What the fuck, man? Яде мозъчки.
Прави. Не мога да спра да кашлям, че. Но не, трябва да го. Убих ли го? Скъбих с патроните мои. My God, Connelly. Скъбих с патроните, обаче е лошо. Лошо, много лошо. Тук какво има тук? Има друг фенер, който явно не ни трябва. Тук има мозък. Мозък? Ой, забиги, брат. Няма нищо, нищо. Няма патрони, искаме тук да има. Тук ти може да върхим? Лихи, ние сме на укрой, бе. Спринцовка. Да, спринцовка. А не, ти на коя малки малки посолим, тук е спринцовката. Ех, ужасно. Да си я бяли спринцовката, има ли смисъл? Май сме добре, няма използваме тя. А фенерата е фенера, нямаме фенер, все едно, тъй да. Добре. Не вътре остава един. Ми дава, ама то не ми дава да го взема. Хубаво, така. Тук има ли са да обикарам в тия трънки и кръсталаци? Има ли нещо? Няма нещо. Има тук в някакви пещери ли виждаме? Оп, тогава е сел. А, той си е добре. Ето, той не е на колана, май бе, къде е тази светлина, бе. Здравей, бе, красавец. Да, виж на гърда ни е. Тренера ни е на гърда. Ами, тук има ли нещо? Няма нещо. Ето, има мозък. Дай този мозък на сън. Явно ще се връщаме там при оная лекарка. Лекарка ли, каква е, няма знам, ще апгрейдваме някакви работи. Не, не може да не може да го чуваш. Кое? Не, това е някаква количка за голф. А тук не мога да мина обаче. Тук не мога да мина. Тя е такава количка, вижте, това е количка. Сандък, количка. Да. Малко ума, за кого влязах тук, като не мога да мина от тук. Къде сме, бе, приятелче? Да. И паднахме тук отгоре. Тук няма нищо интересно за нас, в такъв случай. Тук вътре видяхме коста, там не мога да отидем. Иначе сме към пещерата, бе. Ти кой тук може да го вземем? Не може. Само че тук е в пещерата. Там дясно имаше някой. Оле-ле-ле-ле-ле! Ко ще правим сега? Ние не можем нищо да направим. Не, отчава към него. Нямаме ли нож? Не. Стои лески, бе. Опа, капан. Were you warning me about this? You are Leslie, right? I'm a police officer. Maybe I should help you. Should help you? Shit. How am I gonna get you to a hospital? Hospital. What the fuck? Controls hold to disarm. Item acquired. Took out bolts for the agony crossbow. Very, very interesting. Come on, get us crossbow. Let's make us mad out. It's a good time. No, I see on the sun. I see on the camera. It's good. I need a gram of something to see. Hold point
Консуме стамина. Окей, че вече го разбрахме. Така е достатъчно светло всякаш, а? Да. We need ammunition for our pistol. Или може би някаква бухалка или нещо, братва, няма ли тук в тази игра? И тук вътре има ли нещо, е? О, не. Няма патрони. Клечки. Approach a foreign enemy and press to burn them. Destroy them completely. Burning consume one match in the... Ако знал, they can all burn with one match. Other things besides groups and enemies can also be burned. Okay. Не към нещо, иначе няма са патрони така най-вероятно. Да, той е клечка. Много запален тостера. Не добре, ще съдих. О, тук е мозък. Може да се качим или може да го бъдеш? Не мога да скочи. Може да не, чупи. О, патрони. Yes. Не. Искам да си не лицата. Може да презерим, може. Вече 5 патрона ще ни свършат работа, но... Патрони. Патрони ще правят. Нямаме повече клички кубри. Тук гоним някакви чайки, гарги. Тук какво имаме? Нещо страшно. Ай, близо. Мозът ти нещо е. О! Огледало. О! Може би ще огледало ще се телепортираме. Костане, ще се сплаши. Спокойно е. Ще отворим вратата. Зенитова мозък. Тук какво има? Журнал в Себастиан. Той е нашия дневник, бе. Той Себастиан не изчезна ли? Ние сме Себастиан. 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 Той беше друг му се казваше оня господин Джери, Мери, бе, Джизъс, какъв беше. I don't have to wear that damn uniform anymore. Doesn't hurt either. KCPD needs all of the help they can. Добре, да работя, сточа да работя. Ой, какво стана? Какво стана? Shit, mate. Я? Хоп. What the? Back here again. I must be losing it. Интересно. А може не още Фенера иначе. Фенера е на газани, бе. Фенера е always with us. Добре, и ако остава така сега? Чайчка на масата имаше ли нещо? Не. Няма ли някой мозък, бе? Няма. Такъв кенета, няма. Добре. Ще ходим да видим какво става при госпожата. I don't know if that was a bad dream, or this is. Има ли смисъл да сейфам пак? Ай, ще сейфаме. Accept. За секс, че. И сейфаме. Whatever is the matter. What is the matter? Какво ли с то мозък имаме? Я да видим. Тук имаме ще се апгрейдваме мозъка, е ли? Една госпожа, какво ще стана сега? Ability stock weapon. Кое да се апгрейдваме? Да, abilities. Life. Maximum sprint time. Melee damage. Ого, те искат по 2000 или бе? Те искат 3000. Те искат 2000. Ние имаме 2100. Той. Той искат 2500. Fire rate. Clip capacity, accuracy. Critical.
Мога да апгрейдним, какво може да апгрейдним? Reload time може да апгрейдним. Това не може да апгрейдним. Може повече от 6 патрона да имаме. Колко стана бе? 7 патрона, то подиграва ли с нас ти бе? Fire rate. Кури си. Да сме по-точни. Рейт, деспейт. И затои, що не напита бе. Тук е малко друго, ревоте. Не, а ти кой си ток? Гранати, гранати, клечки. Къде да видим кличките ли? Плюс 5, плюс 1, плюс 1, плюс 2 клички. Искай си лава. Няма къде да начава. Дръж 6 кинта да имаш джобче. Тук няма ли някой мозъч по земята, нещо оставено? Нема, нема бати. Нема мозъчета за тебе. Оп. Тук обръщаме са пак там, да? Скери. Добре. Ами, сега къде? Тук е царевицата. Това не е царевицата. Дема как ти дем? Ние от къде дойдахме, а? Тук дойдохме. Да, тук дойдохме. Тук има ли нещо? Няма нещо. На къде сме тогава ние? Едно и бягаме. Ой, смотрихме са. Давно два косичка. Да, че една към няма една коса. О, сте се. Вие какви сте, господа? Това телефон ли е сходил? Правиш, че боскаш по ратата. Ай, не го целам! Сега едно снига так. Инстинкт и кило и не. Не, той се обърна и точно инстинкт и кило так. Те ще много целят. Нямам клетка, нали? Не, бил. Ой, побръжи. Ой, не, бил. А така е, наритай го е. Какво ми сега прави тук на Катио? През два дена. Ужас. Не знам ти я... Където и нещо даде ли? Да, не, другия път нещо ми дава, брат. Жив ли още е? Не, май го щупихме от боя. Ама, нямаме патрони. Нямам тук, мога да влезем. Можем. Тук лес ли май влезе тук лес ли? Тоест... пациента. Ей, го жукай да бе. Да. Той малко на зомби няма да ете. Кой е по-лоско, едно тук Windows, окей. Тук има ли нещо за земя, има другия път, нищо няма. Само толкова не няма да пиш. Как толкова на клички? Не, покрай огъня да бъде. Няма. Ама така. Ама така на дори тази врата. Ще избали за сина мой. Ако кодината? Нещо не взяхме, ама ако видяхме. Ама зомби. А не, зомби, да. А не, той е леко, а не, зомби. Hey, are you guys from around here?
I don't know where... Воу, има тъпна. Това е... Това е по-друг, ей, това е по-друг, това е по-друг. When within a certain distance of an enemy, you will automatically target. In front of you, as long as you hold the button. And if you want, just look around the car. Use the thumb. Grab a joke and you come over there, Pugla. I'm from the one you got started. Кушна на плюсу, не надо лето, не? Ахнала? Я умря, да? Да, да, не, аз просто му казах. А, не, ето го е. Тук не умря. Пускам хора. Бум. Бум, а? Добре, не им дават патрони. Не, не то... Трябва с някъде да го... Тук вътре може да влезем? Yes, we can. Come on, I'm just interested. I know. Oh, клечки. Very good. Anima, теги, power. Да не са бузят, може да. Да не стават зомбита. Какво имаме? Какво? Не, инжекцията. Инжекцията. Това са клин. Какво са клин там обаче? Оп, тук има капан. Капан ги имаме. Ооо! Караме акалата с капан да се дела. Добре. Хо, как ти е? Тук на къде сме си обаче? Хвам да е някакво, хвам да е. Може би затова трябва да използваме капаните, да ги викаме към капаните и да изгърмят, да не си гърмим патроните. Ама не знам. А, това има кей, на кей ще отима. Ама, отиваме ли към кей, отиваме ли към кей? Към пример. I feel like I'm being pulled just looking at it. Okay, let's go. Let's go. Okay. What am I talking about? Чекпоинт, ще ми се рифа тук. Тук има нещо, не е там, не е там. Тук. Няма някакъв, няма някакъв. Тога не скочим грешно. Тук има нещо да палим. А за кога палим тази бала вече? Ой, мога не да. Не знам, кой не е да. Ай, тук
Very good. О, какво е това колбе, приятел? Не го целувам вече, като стрелям с него и не го целувам. Много си грозен брат. Маш колб главата, брат, внимава. Да го паля ли този? Да. Махме си някаква факла, бе? Да. Ах, добре. О, ти трябва да си от малко по-късно. Сгоре? Да, сгоре, бе. Бутилка има така. Ага, дай ми патронки. Вземи патрон, где и забиваю, мой. Подожди. Да взема ли бутылку-то с нами? Взема бутылку-то с тебя, брат. Оп, так, конечно, не дали. А, муза! Гулям. Вот ты что? Так. Так, а, наверное, еще так, не знаю, там у нас скреп-креп вот денег. Така, други три, а там е нещо. Где цифра? Хубаво, по тези где цифри не ми се добавят автоматично тук, бе. А така, да мога да се забавкам. Так. Ся. Купаме тук, сега се обърках малко, откъде влязах. Къде дойдах, какво стана. Тук няма нищо. Хвалика не е тук, пичушката пък. Опа, има капана и там, видя ли го? Да. Цък. Лоша убиваш. Не, само го десарвам. Не, там те вратата идваш. Кой ма вижда, бе? Що не го виждам? Къде си е човек? Ой, това. Какво сме го запалихме? Не, то е някакъв много специално. Още и че е там още един капан да бях. Още и че аз не ги виждам, тя ме виждат, оба тук има капан. Буде как да го дизарвам на този капан? Ето накрая ще даде малко да се громи. Еми да, аз вече нищо не мога да направя. Освен да тук има мозък. Хоп. Тъй, хубаво, добре, там взях един капан, че има. Трябва много да внимаваме, по земята има много капани. И тия гърмящите. И тук някъде взях един капан, его и там. Виж. Хоп. Ева се, ева се, ева се. Ева ти тук цели три. Този вече не мога да взявам. Този вече много изхабите. Не може ли сме спавал на птука? Сега не изтървам нещо. Опа, почучица за мен. Десетичка. Какво имам? Патрони ли са тези? Клички.
три патрона. Един патрон. Ясно е бенджетка сама. Тябва малко на пиловича. Не знам, аз така му така насам пък. Той ще се покажа дали сме насам или не. Не знам, сам да се така, не, тук долу. Да, кира. Въстъхме сам за да се обърнахме вече. Я мръсме да се. Обърнахме се много бързо. Палям ли? Воу, воу! Ти имаме се сили да останеш към ти, еш? Да. Как ти ли? Ти че не е да и да палям. А! И какво правим сега? Не, там по-нече. Чекпоинт сейфа ни тук. Ай, да, па, къде отиваме сега обаче? Там да отвърде ли ако това? Да. Някакво всичко не е. А, да ми се опанам някакъв капан, тук е как пален генчо. О, инжекция, добре. Втора инжекция, добре. Ого, имаш нещо така? Някой да беше карта. А, карта? Map фрагмент, че ние имаме карта ли? Как я вадим тая карта, бе? Както и да е, явно ще разберем по-натам. Я да бъдем така нещо. Ооо, ти виж ги, бе. Правят си банкет, бе, човек. Good God. И как ме видяхте? Ооо, ти са много. Оле лоле, оле лоле, оле лоле. Ран, бич, ран. Не мога се бъдем с тези. Това е абсурд. Това е абсурд, това е абсурд. Ой, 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 кото стана е, приятел. Кото стана е. Ой, бе, че се бъде чудно. Бе, бе. Ай, кажи сме, кото стана там. Да, не мога да видя какво пако не. Не знам, дядам тестото на. Shit! Better get out of here. Извад ли? А, не, бе, ти са едно цело хора, бе, човек. Ама тук? О, не. Ами явно. Това, брат, че ви се дадат, че се уменя. Бъде дик там, где ти ли? А, вот там си бъл. Огромно, но така се добра. О, да не, там си беля. Бъдем ли? Бъдем, а, препадна. Морето. Морето в реката, в езеро, къде ти хареса. Ама ти ще едно тело хода на подгоника и аз ще ги стрелям. Чакай, да, да, кой си бъде. Еми хора, ето че изчистихме и чаптър 2, приключи тук. Мисля тук да сложим край на това видео. Ако ви е харесало, пляскайте лайка, дизлайка, ако не ви е харесало. И ще се видим отново в следващия епизод. До нови срещи, маняци!